Истинския сблъсък обаче идва чак след кризата от 2008. Знаете, за фалита на Леман говоря, световната финансова криза. Леман Брадърс тогава се сгромоляса и плочките на доминото тръгнаха да падат във всички посоки. И тогава западните държави започват да губят търпение към офшорните капитали и укриването на данъци. Политически вече става много трудно да обясниш на обществото защо средната класа плаща все повече, работи все повече, пак разни мултимилионери държат тайни сметки из Алпите на разни луксозни места. И тогава а, Германия предприема нещо безпрецедентно и много интересно. Действието се развива 2008-2010 година. Германските власти тогава започват много агресивна кампания срещу германци, които укриват пари в швейцарски банки.